В таба с резултатите ще видим направените изчисления до момента. Моделът на Греъм с минус $45, оценката на множител с минус $57, модел на Линч с неизвестна стойност, DCF модел с $56, EV/EBITDA с $33 и оценката на дивидента с $65. Сега ще вземем средната цена между останалите три формули. Реалната ни стойност за 3M е $51. Аз съм добавил още 10% марж сигурност, за да съм спокоен, че наистина ще направя покупка на правилната цена, но бих се замислил преди да направя покупка в толкова несигурна компания само на ниво под $46. Добавил съм и поле, което ни показва оценката на Wall Street, тя е над $115. Мислите ли, че това е справедлива цена? Споделете ми в коментарите. Един бонус, който съм приготвил за вас, е на всички калкулации, които съм правил до момента.